Шуица и Алтимер. Локомотива беше окичен целия с цветя от всякъде. Машиниста и той с букет цветя бяха му подали от Оряхово, като тръгнал. Беше някакво трагично положение. Локомотива свили по цялото трасе, което влизаше още от Мизия в началото. Така беше по другите гари. Имаше на места хората плачат, пътници, че последния влак. Много ми лисва. Специално за влакчето много ми тежи. Даже като говоря така ми е тежко за влакчето. 15-16 години съм железничар. Просто ми правеше кеф, като беше чистичко. Бяха много прилични гари. Мизия и Липница бяха най-добрите гари. Като разбрахме, че ще го махна влака, много ни стана тежко. С началника, с Иван Красилянски, помолих го тук веднъж да си направим снимка с влакчето заедно. И го помолих да ги направи снимката и исках да ги направи снимката за спомен, да ми гледат децата и внуците, че през Мизия е минал влак. Така е. Къде е минал влак, сега и камъчи няма. Те са го обрали. Това е нашата държава. Нашата държава не струва за нищо вече. Махнали са ги да се улеснат, да могат да сграбят повече железото, да го откраднат. Има случаи, че съм разбрал, че влакове с композиции ги нямаше. Се губеха. Но на мен ми тежеше много това. Много ми тежеше. Погледнете гарата. Какво? От всекъде разбито, насекъде разфръгано, разбито всичко. Така ли е било? Тук беше бойдисано, тук беше направено. Светеше насекъде, до прелеза светеше. До рампата отвъд светеше. Тук беше най-хигиеничната гара. И имаше хора, пътуваха, не че не пътуваха. Но нашето правителство какво направи? Загуби ги. Турнал ги си е от джоба направо. В джоба си ги е турнал. Ние нямаме държава. Ние нямаме държава. Аз на такава държава, аз няма да кажа, че аз искам да плюя, но не искам на такава държава и да погледна. Това не може да бъде държава. Не може да запази едно влакче, дългогодишен влак, тук 100 годишен влак близо вече и да го няма. Бориха се хората много, и кметове, и население, и подписки, и пращане до министерства, до правителства, до Народно събрание. Обаче в един момент казаха, спира се това и без никакво обяснение. Абсолютно без обяснение. Отутре се спира влака и край. Просто аргумента беше, линията е нерентабилна и до точка. На места по някои от гарите дори не личи нищо къде е било като гара. Няма нищо не личи, че имало сградичка на тези места. Войводово нищо няма. Имаше също много деца, които учиха в Бяла Слатина, има доста техникуми. Има техникум по селско стопанство, много гимназия елитна. И спря влак и децата вече до тук. Целулозният завод го спряха, почти е съборен, комина седи, че е висок. Сега завода представлява някакъв... Само комина остана като спомен от завода, защото е много голям и трудно може да се разруши. Всички други цехове са почти разрушени, само остана една част от фабрика 2, която е за производство на хартия, която функционира на някакви много малки обороти и едно малко част от цехче работи за производство на тетрадки. Всичко другото няма машини, всички корпуси, всичко другото е празно, машините се изкараха за старо желязо. Целият регион се прехранваше практически от тук. След като спрях влака, хобито ми беше дърводелство. 3 години почти бях само на... Хобито стана професия.
стана? Стана пустиняк. Ако пътне цар Борис, какво мисли, че ще бъде? Цар Борис е турнал тази железница тук. А сега? Нема. Как през това време на частен сектор сме били и мало за работници, за това, за онома, пенсии, а сега нема. И мало и пари да се плати на тия хора, къде се работира по това такова. И така и ние сме само двамата с неги, с бабичката. Колко голема, значи никой не може понесе да ги обясни колко е голема белята. Да. Белята голема. Да. Немам въобще един кон, жената го продаде, кой ми прави първия път операция и не стигна. Ове, Бояне! Не. Това наче не мога го добра. В никакъв случай не мога го добра. Да. Никакъв случай. А стига приказва. То, къде е работил земеделие, той е произвеждал хлеба, за него нема пенсия добра. А пил варената вода. Не. Нема нова време. Онова време го нема. Баща ми е служил през времето на цар Борис и са били седнали на обед. И майорът ги дава заповед, че иде цара да стават от яденето. И той влезне и вика, не, никакво ставане, от яденето никъде не може да взима никого. Седайте и се обедвайте спокойно. Той минал, поздравил ги там и отишъл и наредил на всеки един войник там, къде ги е заварял, че обедват по една бира. Тегива баща ми вика, за пръв път съм пил бира. Е така. Еми, седика нищо. Стана банкере да го е. Банкере стана. Милионере и банкере. И на никому не мога да кажеш нищо. Да. Какво излезе сега? Нема кметове, нема горски, питат, що лежат тия дълвете. Не ме снимай тия там на развалините. Остави гарата, кой позволи да се развали това? И релс и всичко украдва. Ма това се знае отгоре, остави мама, аз съм тук, аз с кожите и овците. Гарата ги разбира, тук всекакви цигани, българи, кой какво намери граби. Реждане на ония, Не знам. Не знам кой е наредил. Кой не е наредил? Мини е 200 километра, виж какво стара. Минете по всички села на града. Казвам си Илия, а псевдоним е Максим. Тук в село да ме питате за Илия няма. Максим киномеханика, веднага ще ти кажат къде живея. Това е. Ами ние получавахме от Мездра. Там беше филмова база.
на Плевенски, Михайлоградски, Ловешки и Врачански окръг. И ние бехме Верига, Крушовица, Липница, това е Търнък, Соколаре, 5 села. Филмите идваха направо от Мездър тук. Първо, филмите, които веригата, специално трябва да има гара. Защото по рейсовете те пак пращат, но не е рентабилно, а гарата си е сигурно. Филма дода, приберат го, ти отидеш, вземеш го, въртиш и го даваш по-нататък по това е. Беги си, айде, бегите. Бегите, айде! Кино няма нигде тук. Просто тук имаш едно село Добърлево. Там влак няма, автобус. И кино нямаше 10 години и повече. И викам на директора ми, шеф, и викам, дай, там машини си има. Дай да хода по един път. Вика, добре. След демокрацията, като стана. Отидох просто децата, малки на по 10 години, не гледат филми, ми гледат къде излизат лъчите. И затова бех първенец Челски. И имах награда екскурзия в Съюза. Гарата беше Образцова от Червен брег до Оряхово, това беше Образцовата гара. Началник беше от Галиче, той почина преди колко, има половин година, Бог да го прости. Тук беше идеално. Това беше чакалната, дойдеш чисто, печката палена. Ако няма никой, влезеш тук при ръководител движението, старлочника, седиш докато дойдат влакове. Тогава влакове имаше много. Да отидеш до Варна, до София, кога речеш, все има влакови връзка в Червен брег. Сега беха пуснали един влак, сутрин в 10, след обед в 3 часа. И това няма връзка ни за София, ни за Варна, чакаш там по часове. Аз съм пенсионер. И за мен, верно, първите години беше търсене така. Обаче се обикнаха различки овце, магаре, частно си имам царевица, бостан и трева събирам, коса, преживявам така. Няма начин. Театри не идват, концерти не идват, няма. Некой път, когато ни е събора тук, общината Умизия спазари някаква певица, фолк певица, да дойдат тук, да хората дойдат, да такова е, да я слушат и това е. Тогава беха тия американските филми, екшен филми. Те посещаваха много, защото като дадем български, верно, българските са хубави филми. Обаче при нас салоните не са акустични, така е да може да чува говора. Че там, като е български или дублиран на български филм, ти само гледаш и слушаш. А иначе, като е с надписи, ти се отклоняваш зрението. Дали да четеш, дали да гледаш и се губи така от смисъла на филма. За това. Но предпочитаха повече тия филми, американските, с бой, любовни филми, секс. Нема вече, нема. Ага. Нема, тато, нема, тато тяма. Еш, тук ще те снимат, гледай. Това, тук летно време, като дойдат особено индийските филми, като запиша на магнет филма, аз си го пусна така е да видя музиката къде е и запиша и преди прожекцията пусна това е и хората видят. Даже един филм съм го давал по 4 прожекции на ден, индийски. Словно моя приятел, Бродяга, много филми. По кафетата бият младежта, то нема и младежи вече. Са 10 деца тук и възрастни мрат непрекъснато, така хора. Това е.
нашия окръг изгуби много с свирането на тия линейки, както ви казахме тук. И много добре ще бъде, ако така се разреши този въпрос. Хубаво е и за хората, защото съм виждал и хора, пилно отиват в Червен век да продават дадена стока от селата, да кажем от Лазарово, от Чомаковци, дори имаше и от Бела Слатина, и от Кнежа. Когато съм и се връщал от София, вече за Кнежа, естествено фащах влака, че ми беше най-така удобната връзка, директно за Кнежа. И съм виждал и туристи, и чужденци пътуват вече, било за Кнежа или за Оряхово вече. И така това е допринесло много за града, като и за целия окръг и вече област. Дико Илиев, аз не съм учил в Оряхово, обаче там ме взеха войник, пехотинец. Всеки съботен ден и в неделя правеха там на центъра на Оряхово, там пред читалището, едни хора облекли са, премени са. И тези, които идваха така от селата в Оряхово, изпитваха така едно удоволствие да се хванат на хората, да се поиграят и да запомнят чичо си Дико Илиев. Той беше много добър композитор. Беше така надарен от Бога. Вече като няма и влака, де-факто вече няма и тези търговци, панирите не са като некога как са били. Много е загубила и не само Кнежа, и не вече целият окръг. Не знам какво става просто. Дали тези фирми с автобусите нещо ни спомогнаха да махнат влака, не знаем, но по принцип е много по-зле не без него, защото този влак от толкова години не е строен от нашите прабаби и баби и в един момент казват криза, няма пари за нафта и просто фалира. Така че не знам какво вика, че не е бил нитко печелище, според мен винаги имаше хора. Тук варианта, че може би тези фирми с автобусите нещо да са платили, евентуално да ги махнат. Това е единствения вариант. Защото толкова години да имаме влак, изведнъж ние нямаме средства, нещо няма оборот, това не е така. Изобразително изкуство смея да твърдя, че Кнежа може да се похвали с много популярни, известни, даже велики, ако мога да нарека, художници, какъвто за нас остава Любен Диманов, който преди години е направил голямо дарение на музея. Се гледаха много крави тук. Имаше мандра, имаше всичко. Сега,
Вече стопанството го развалиха. Като развалиха стопанството и оттам вече какво остана, никой не можа да разбере нищо на къде отиде. Имаше трактори, имаше комбайни и си ги няма. Не знам къде са баш, кой ги е взимал и кой къде ги е продавал. На крава взимам. 48 крави са. Здей! Ще струши колата. Здей! Млекото вика, че го плащат на 30 стотинки. На 30 стотинки го казват. Така ми казват собствениците. Аз крава нямам, но съм пастир вече. Това ме е 10-та година, аз съм пастир. Имаше над 500 крави. Тук се садеше цвекло, садеше се всичко се садеше. Сега само един кукуруз садат, поливаше се. Имаше работа за всичките, си няма работа му. За тесновеката знам, че спреха влаковете и това. Ще ги спре, викат няма пътници, няма такова пътуване. Имаше. Тук съм от 27-8 години. По-рано живеех по-надолу. После като се фана по железница, преместих тук да ми е близко да пътувам. Цял живот съм правил хубави работи. Тия плочи тук сме слагали ние, тия перони сме ги правили ние, да удобно да се качват пътниците. Удължили сме ги по наше желание с 5 метра, да може колетния вагон да спира точно в края на перона и този служител, който товари багажа, да му е удобно от перона да го товари. Гарите ще ги изкрадат, кой му трябва, цигли, дървета ще ги изкрадат. Релсите тук едва много техника, извадя ги релси, траверси с мощни коли и ги откара. Никой ти не казва къде отиват. Ние си мислиме, че са отишли за Кремиковци да се преработват. Не знам колко тонове се изкарвали, но не е клопа празни вагони, се кара товар. Тук най-напред да ликвидира маневрените коловози. Нема товари, нема маневри, остана само тия за влака, 2 коловоза, един от тук, един от там. И след това вече, като каза, че не е ефективна, и ги демонтира. Те багите ги разтуря. Така. Да, до тук толкова. Какво друго да ви кажа? Линия. Ние идваме 50-та година от Кюстендилско, от Горно Ино. Има и от Долно Ино, ама повечето от Горно Ино. Абе, там приказа се, че садат някакъв язовир да правят, обаче не са с... Кое е станало, не знам повече. Това. Земеделие, после правието мизия завод, там едни оралдията работия по него, други по земеделието. Такива себе правиме, стопанство направим. Та линия си беше направена, работеше. После ни карата копаме тук да правим голема линия, широко. Тая теснолинейна, она голема, ама не спрея ги. Що ги спреят, не знам. Искаше да минава от Червен брег за Орехово, а уни ги правеше от Враца за Орехово и тия ги спрея. По-удобно беше да разде бе свикнали с линията.
качва се деца, това води. А сега рейсове. Гарата е тук. Това беше гара тук, имаше по-доле кантон на тази страна. Черква се беше направена като да домение тук. Българска черква. Младежите изпобегаят по градовете. Ние сме останали повече пенсионери такиви. Обещават младите, че не гледат, ама нещо слаба работа. Така. Какво да правим? Аз винаги съм бил оптимист и живея с мисълта, че Оряхово ще си възвърне не старата слава, ами ще си възвърне мястото, което е вземало преди години като административен, като културен център, а може би и като икономически. Има дадености, които могат да се използват и смятам, че с годините нещата ще дойдат на мястото си. Вярвам, че този край ще се възроди. Има потенциал, има възможности и се надявам, че рано или късно той ще се възроди. Възраждането е нещо по-така, според мен, по-силно, по-мощно и може би не като възраждане, а като едно така възвръщане, макар и по-бавно, към тези традиции, които ги е имало и фактически запазването на такива културни мероприятия, които е имало преди. Друг е въпросът, че този човешки потенциал, който е имало преди години, сега го няма. Миграцията до голяма степен се оказа влияние. Той е демографски срив, който е за цялата страна. Особено така важи и за Оряховския край. И повечето млади хора напускат за това, защото няма поминък. Първо трябва да се създаде икономика и след това вече да има и останалите неща. Средствата за култура фактически и от страна на държавата, и от страна на общините е много малко. Те за това така са малко по-на 50 метра. Кой е солюма? Ти дай, че тя ще възгрена. Тя може би ще ядете най-вкусната дунавска риба. По принцип за нас, за банкети, кога правим, винаги така си я приготвяме тук. Значи независимо от рибата това е. Малка или голема, дали е костелива или не, нарезал са по този начин, за да се нарежат ситните кости, за да могат да се изпечат хубаво. За да могат да се изпечат. Това е първото на костеливата риба. Второто, олиото е да не изсъхва от скарата, да не я суши скарата, да седи по-сочна и по-мазна, защото всека скара суши. Дали е ламарина, дали скара, след оцета достопява костите и лимонната киселина и обкусява.
Тук има малко, защото ние предпочитаме повече да я направим на ламарина, а столта обилната слой я слагаме, за да не залепва за ламарината. За да не се получава. И почистващо и... Тя гледаме ламарината е малко черна, ръждава така. Това не е проблем. Зарени ставаш от кревата и тръгаш с 20 лева напредък към бензиностанцията. И не си сигурен дали ще ги върнеш. Ако ги има. Обратно, ако ги имаш. Ако не заемаш, имало и убави дни, но един ден направиш 100 лева, 2 дена като задуха ветра и тия пари отиват. Търговията народа няма пари, мъчин ги. По някой път се налага да ги даваш и така подарък, само да ги насипеш. Казвам се Иван Луканов Андров, от Галича съм, бивш служител съм в системата на железопътния транспорт. Работил съм като ръководител движение в Новогари, нормалната и в дековилния участък и като началник гара съм бил в гара Мизия. Тази линия е правена преди 100 години вече, може би. Имаме до 1919 година била до гара Мизия, от 1923 година продължена до Оряхово, тъй като в този район северо-западни е единственото превозно средство, което е имало връзка между другите по-големи градове, стратегически и икономически, както искате мога да вземете, била ЖП линията. Беше дясната ръка на този район, нашия северо-западния. Тук учениците за пазари и за където и да искаш да отидеш по градовете, даже как да ви кажа, тя въобще без нея, сега тук ние сме загубени. Това въобще нашите хора няма къде да отидат и няма с какво да отидат.
Пенсионерите много ни ползваха, учениците много ни ползваха. Галишката гимназия, тук ученици имаха от Крушевица, от Липница. Те пътуваха изцяло с тех, с влакчето. И беше удобно. Товари всичко, колети. Хората си получаваха тук и други работи. Тук беше търговска гара Галиче по едно време. Си получаваха въглищата. Не ги докарваха от Алтимерса, където има топлило. Те го прекъснаха и беше много удобно за хората. Те въобще хората останаха усъкатени след като махнаха ЖП линията. Те ги усъкатиха направо ги ликвидираха. И това го стана с разрешение на горе на ЦК на партията. Имаше един представител от Министерския съвет. Вика, слушай му, че няма що да ходиш. По решение на ЦК на партията ние трябва да ликвидираме селското стопанство, БРЖ-то, икономиката на България. Ние трябва да ги оставим до основи да ги сринем. Това си е решение на ЦК на партията. За да дигнем народа, защото виждаме, че народа не годува от нас и ние трябва възвърнем, както в 1944 година. В 1944 година унищожихме предприятията и започнахме наново да строим. Ще дигнем народа и народа ще дойде с нас. Как ще дойде народа с вас, бе? Абе, той ви вижда и ето и му давам, хората се подписват, хората се подписват и ги искат и правят бойкот, а вие сте тръгнали, викам, да унищожавате една нация, един народ. И викам, добре е хубаво, защо ще усъкътявате хората, да им вземете това, което най-много трябваше в живота им. Да отрежете ЖП линията. Айде махате предприятията ми, защо ще унищожавате ЖП линията? Вика, ние ако трябва да ги отрежем все, за да почувстват, вика, да видят какво е демокрацията. В такъв смисъл го казах. И да има протести, кое ще дойде. И кметовете протестираха, но глас в пустиня. Хората ги е страх, защото има във всеко едно село, във всеки един град има техни бойни групи. Ако един вземе да се озъби срещу тях да почне да говори истината, те бъдат ликвидирани. Или ще го запалят, или ще го прибият от бой, или ще умре от рак, от инфаркт и просто ги чистят. Те това са мултигруп, сикаджи, висове, тимове, те това са хората на БСП-то. Масово малтретират хората. Извинявай само за момент. Мисълта ми е, че те въобще не мислят и не разсъждават върху самата икономика. Бе. Те не могат да разберат един път, ето западните държави се опират и се базират изцяло на железопътния транспорт. Вземете Япония, вземете Франция, вземете Германия. Когато и щеш държава да вземеш. И той железопътният транспорт е в силата, тя е движещата сила на икономиката. Като началник гара аз съм приключил с чекови ордери и стокова, близо с милион и половина живкови пари. Мизия, може би, беше най-натоварената гара в целия дековилен участък. Там тя обслужваше и целулозно-хартийния комбинат. Атомната централа 1973 година, когато започна да се прави. Фуражен завод, металснаб, зърнени храни, АПК. Всичко беше в ръцете на ЖП гара Мизия. Всички шлепове в Бела, в Орехово са сътоварили от дековилния участък Черен бряг Оряхово. Грозде, зърнени храни, предимно такива продукти, където селско-стопански. Не е мало предприятие, но иначе износа през Дунава, където са товарени за Германия, за Австрия, за другите държави, от Оряхово с дековилния участък са вървели вагончета. Икономически най-изгодно и най-чиста и екологически най-чисто е българската държавна железница. Не българската, а въобще железопътния транспорт. Да вземем 10 тира, по 20 тона са 200 тона. Тия газове къде изгорят, това всичко където отива, унищожава екологията. А един дизел или един електровоз 2000 тона вози. Значи трябва 100 тирове да вървиш, за да може изкараш тия. Да прави си малко сметка така. Чукни малко тая природа, в където е създадена в мозъка, помисли и разсъди и ще видиш какво е истината. Сега България може да се оправи само за 24 часа. Тази железница може да се възстанови. Тази железница за 24 часа може да се възстанови и ще ги направим даже нормална, вместо дековилна. Я гледам и този Бойко Борисов. Това може това момче да стане, ма да съм край него. Да му
да бъде покрай аз него, тогава вече може би да има някакъв прогрес. Иначе това си е Божия слав, къде си развива този локомет. Нищо няма да стане. Само, че те са, аз то ви казвам, че те са малумни. Троян Карнара, тунела отдоле, да свържат направо надоле за Турция и за Гърция. Направо под тунела, това е идеална работа. Дековилен участък Черен брег Орехов, да го направят нормална ЖП линия. Идеална работа. Това е единствената връзка тук с Северо-Западна България. Единствената връзка. Но от малумници на мост отърве България. И този народ глупо шаша входи и гласува за тях. Какво стана? Тук в Галиче най-хубавата гара, най-съвременната. Тя беше ми водеха и разпирка, по-рано била търговски служба, търговска гара с начални гара, че аз тук дождах малко, 2 месеци преди да ме арестуват, че ме свалиха от Мизия, па ме догараха тук, в гарата, ме допратиха. Елате да видите, и това всичко кметството Галиче. То си е виновно за цялата работа. Самото кметство не взима никакво отношение да даде, па и самото Министерство на транспорта. България е мъртва. България вече си отива, умира заради такива неграмотници, които поеха България. Нали, мога да бъда откровен. Комунизъма пусна своите попела много дълбоко. То е нещо като рак, който има разсейки. И не може да се живее още това. Да, не може да се живее още. Аз бих тръгнал от там, че тази линия, която е основната тема на филма, както железният път свързваше селата и хората, разрушаването на един железен път, който свързва хората и техните съдби, означава разрушаване на връзките между хората. Именно насаждането на този страх, това беше една политика, която сега ние берем плодовете, но страхът е именно в хора, които нямат така широка перспектива в живота, които живеят като че ли ден за ден. За нас като вярващи, ние сме далече от страха. Аз само тук искам да повторя думите на предишният папа Йоан Павел II, който в началото на своя понтификат през 1978 година извика на площад Свети Петър: не се страхувайте, силни. Отворете широко вратите на Христос да влезе във вашия живот, във вашите семейства, във вашите домове. И именно тези негови пророчески думи бяха толкова силни, че събориха Берлинската стена, стената на страха и на омразата. Но има една друга стена, страшна в човешките души, която е много трудно може да се събори. Една стена, която може би е изграждана умишлено в съзнанието. Ето. И тази стена, разбира се, може да се изравни, да се събори само с вярата. А аз мятам, че тук Бърдарски геран на времето е имало много силна вяра. Един изключителен свещеник, който беше надраснал времето си, това беше отец Евгений Босилков, който сега е блажен, кандидат светец, подготвен за светец и наш покровител в момента, защото всички знаем, че през 1952 година в името на народа бяха извършени най-големите престъпления срещу народа, когато затвориха нашите свещеници и тогава някои от тях заплатиха с кръвта си това свидетелство за вярата. Между тях и Евгений Босилков. Монсеньор Евгений Босилков, заедно с 3 свещеници, Камен Вичев,
Павел Джичов и Йосафат Шишков ще бъдат осъдени на смърт без никаква вина от този съд, от този инсцениран процес и ще бъдат убити през нощта на 11 срещу 12 ноември 1952 година, преди 58 години. Малко преди да умре, монсеньор Босилков, държейки се мъченически и мъжествено в съда, ще произнесе тези паметни думи, които ги намираме още при първите мъченици, при първите гонения на християните от Римската империя, например при Тертулиян. Той ще каже: следите от нашата кръв ще бъдат като един залог за прекрасното бъдеще на църквата в България. И други ще жънат онова, което ние посяхме с голяма мъка в душите, чрез проливането на нашата кръв. Разбира се, че целта беше основно да се всее страх, защото когато убиеш свещеника и затвориш църквата в едно село, както католически, така и православни, тогава ти убиваш пастира на селото. Всички ние, вярващи и невярващи, все пак като хора сме длъжни да не живеем в страх. Ние, християните, вярваме, че човек е сътворен по Божий образ и подобие, сътворен за живота. Този живот трябва да бъде радостен, макар и да имаме тъги, да имаме притеснения от болести, но все пак никога не трябва да живеем в страх, защото страха сковава човека. И аз мисля, че единственото лекарство, пътя, по който ние можем да се освободим от страха, е когато се изправим срещу това, което ни страхува, и започнем открито диалог и говорим. Когато говорим за тези неща, човек може да се освободи и да живее по-добре. Така е вече и си го отвикнаха от киното. Няма кино. Кой оди на кино? Няма кино, няма нищо. Тук в един ден